„Заклевам се в името на Република България”. „Заклевам се в името на Република България”. „Да спазвам Конституцията и законите на страната”. „Да спазвам Конституцията и законите на страната”. „И във всичките си действия”. „И във всичките си действия”. „Да се ръководя от интересите на народа”. „Да се ръководя от интересите на народа”. „Заклех се”. „Заклех се”. Моля ви да подпишете клетвения лист. Заповядайте. Госпожо Попова, моля, заповядайте на трибуната пред Конституцията да повторите клетвата след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Моля ви да подпишете клетвения лист. Заповядайте.